Уважаеми зрители, радвам се да ви представя една моя приятелка, която е дошла да ми каже нещо много хубаво с песен. Представяме моята приятелка Глория и песента й Прегърни ме! Ти не знаеш колко пъти дъното докосвах с пръсти. Ти не знаеш колко чака моето сърце. Ти не знаеш колко нощи те присувах в ума си и сънувах как се будя в сигурни ръце. Помня как преди те бях привикнала към мрака. Помня как се живя без иллюзии. Казвах си, че в нощта ето никой не те чака. Изведнъж моя свят ти се появи. Прегърни ме, прегърни и кажи това ще мине. Подели косите ми, сякаш съм дете. Пиши до почите ти, ще любов е твоето име. Всичко имам, знаеш ли, щом те имам те. Гръдка ми е най-спокойно и щастливо и не искам да поглеждам повече назад. Няма да допусна вече никой със сърце фалшиво да отнеме най-доброто нещо в моя свят. Помня как преди те бях привикнала към мрака. Помня как се живя без иллюзии. Казвах си, че в нощта ето никой не чака. Изведнъж моя свят ти се появи. Прегърни ме, прегърни и кажи това ще мине. Погледни косите ми, сякаш съм дете. Пише го в очите ти, че любов е твоето име. Всичко имам, знаеш ли, щом те имам те. Коко Бенд! Ръцете горе! Сякаш съм дете. Пише го в очите ти, че любов е твоето име. Всичко имам, знаеш ли, що те имам те. Красива, заповядай. Здравей, Слави. Радвам се тебе да заповядай. Сядай. Много хубава песен. Благодаря. Кой е написал? Аз така питам, защото като чуя хубава песен и се вълнувам кой е създал, защото е важно, когато се създават хубави песни, да се знае кой ги е правил. Тази песен е дело на моя страхотен приятел и колега Калин Димитров. Едно млад човек, млад композитор, с който работим така от известно време и наистина много му благодаря за
хубавите мелодии, които прави за мен. Откъде се познаваме? Помниш ли? Кога сме се видяли за пръв път, аз и ти, помниш ли? Аз не знам ти дали помниш. Аз помня. Видяхме се в Русе на едни абитуренски балове. Да. Аз и ти, и Евгений Димитров беше с мене. И на едни абитуренски балове преди много години бяхме на участие. Аз, добре да е, 94-та година. Да, не си спомням. 93-та и 4-та година беше. Тогава беше. Какъв е този юбилеен концерт, който ще се проведе на 30 септември в зала 1 на НДК? Ами, 20 години правя на сцена. Всъщност, вече тая година правя 21. Миналата година трябваше да осъществя концерта, но поред така причини не успях. Така че тази година той ще бъде факт за всички мои почитатели. На 30 септември? Да. Ма за мен покана няма. А! Как така да няма? Така няма, не си ми дава покана. Билет си казал Славия Лана. Добре, Радо. После. Къде? Радо! Добре, после ще се разберем с Радо. После ще се разберем. Добре, де. Добре, аз какъв ден се пада 30 септември? 30 септември се пада сряда. Ами сряда аз мога да прескоча. Ел къде НДК, къде ми е студиото, мога да прескоча и да дойда за малко. Но въпросът е, ти ще имаш моите покани. Обаче аз трябва да си купя билет за твоя концерт. Айде сега! Айде сега! Добре. Тига бе. А доколкото... Няма проблеми. Това е... Знам, е много трудно. Да. Няма значение. Това не е важно. И аз съм изненадан. Супер. Това е страхотно. Добре, е важен въпрос. Виж, сега сидим си ние с тебе. Аз сме се запознали преди толкова време. И в крайна сметка ти правиш 20, даже 21 години на сцената. Аз правя концерти. Едва ли сме предполагали толкова млади преди толкова време, че така стана, но така стана. В крайна сметка седим и си говорим. Да. И си говорим, обръщайки назад погледите във времето. И аз се чувствам добре от това, че се познаваме, че сме го направили това, че ти имаш такава кариера, че ти се случиха такива неща. Защото това е важно. Че имаш такава хубава дъщеря, която е в публиката, между другото. Благодаря. Благодаря ти, Ами. 20 години. 21 години. Да. От тогава. 21 години работя само с Пайнер. Иначе още 5 Значи, ако не го беше похвалила Митко, това нямаше да стане нищо днес. Пак го кажи. Само с Пайнер. Не, смисъл, че имам договор добре, с... Ти си ти, добре. Може да имаш договор с всички. Ти си ти. Твоя талант си е твой. Имаш договор, разбира се, продуцентите са важни, компанията е важна, но таланта и гласа си е твой. Да, нали? Факт. И какъв е извода от тия 21 години? Че успехите са общи. Това ли е? Да. Мъка успехите са... Ли? Моля? Мъка. Имаше всичко. Ти сам знаеш колко е труден пътя. Да, нагоре. Но аз за тебе говоря. Ами, ужасно тага лесно имаше. Е в България да станеш известен, но е много трудно да станеш звезда. Знаеш и да се задържиш. И затова трябва и характер, и хъс, и над, и всичко. И мисля, че поне мъничко притежавам от тези качества. Добре, най-важният извод. Най-важният извод? Да. Да обичаш музиката. Да обичаш искрено музиката. Да. Малко като клише прозвучано, понеже те познавам, знам, че го казваш искрено. Абсолютно е така. Плюс това те познавам, работил съм с тебе, правихме първия Music Idol. Ти си абсолютен характер, имам предвид характер като човек, който държи на това, което смята, че е правилно да направи, отстоява го, имаш и над. Това ми харесва в тебе, аз харесвам такива хора. Ти затова и успяваш, защото не ти пука. Не мога да кажа, че не ми пука, просто съм, това си е вид характер. Аз не мога да се нагаждам. Аз не мога да се нагаждам според мненията, значи колкото хора, толкова мнения. Няма как да се харесаш на всички. Добре изглеждаш. Благодаря. Нека тъй някак се харесаш на всички. Благодаря. Имам предвид, че си секси. Мерси, ти също. Нека тук кажа... Айде сега. Не, просто исках да кажа, че изглеждаш секси, което е важно за една жена. На 42 години. Много си секси. Вау. На 42 ли си? Да. От кога, бе? От кога? От миналата година. Правилно. И това е хубаво, че не се срамуваш. Страхуваш, колко ще го кажеш. Не се притеснявам въобще. Хората знаят всичко. И за мен, и за теб. Как сме тръгнали. Не, за мен не знаят.
Аз се крия. Говоря като хронология. Аз съм скрит, да. Е, и хронологията се крия. Ей, аз съм много скрита лимонка. Да. Не само ти. Правилно. Само да кажа още веднъж. Юбилейният ти концерт ще бъде на 30 септември в зала 1 на НДК. Ако далече видиш една дългунеста фигура с бръста глава, която каза Глория! Глория, това съм аз. Много ще се зарадвам. Нали? Уважаеми зрители, това беше моята приятелка Глория.